Злато в калта. Ти, която си страдала в тишина, с глава наведена, но не и сломена, подигравките падат като прах, а ти си планина, изваяна от болка и време. Смяха се с думи, остри като нож, ала нямат очи да видят душата ти. Те виждат дрипи, а не благородство, не знаят, че златото блести и в калта. Ти бе бедна на дрехи, но не и на мечти, бедна на вещи, но с богата съвест. Те се присмиваха над твоята бедност, но гордостта живее в празна риза. Ти носеше себе си жива, достойна, с прошка в очите и огън в гърдите си, а онези, които те гледаха с мъст, са празни отвътре, без корен и смисъл. Не се срамувай, твоята бедност блести с по-чиста светлина от техните златни клетки. Ти си онази, която оцеля, а те си останаха ехо в своите сенки.